Ако трябва да слушате внимателно, ако трябва да гледате внимателно, ще забележите, че нещата се променят. Приливът се променя и се случва духовно пробуждане. Някои се доближават все повече и все повече към тъмнината на този свят, тъй като има морален колапс в обществото днес. Животът вече не се цени. Сърцата на хората стават все по-студени с всеки изминал ден. Хората биват погълнати от похота на този свят. Има съблазняване от греха. Има популярност и просперитет за онези, които проповядват демонични доктрини. И Библията ни предупреждава. Предупреждава ни като казва: горко вам, които живеете на земята и на морето, защото слезе дяволът у вас много разярен, понеже знае, че малко време има. Римляни 13:11 казва: и това вършете, като знаете времето, че часът е вече настанал да се събудите от сън, защото спасението е по-близо до нас сега, отколкото когато повярвахме. Слушайте, трябва да бъдем внимателни как живеем живота си като вярващи, защото имаме толкова малко време. Ние трябва да знаем, че това, което правим, има значение. Ежедневните ни решения имат значение, така че се моля да бъдете предпазливи. Моля се да пазите ума си от негативни мисли, моля се да пазите сърцето си от завист, ревност и алчност. Моля се да пазите очите и ушите си от всичко нечисто. Моля се Святия Дух да ви даде сила да се борите в добрата борба на вярата. И преди всичко се моля Божията благодат да е върху живота ви. Търсете Бог и го търсете всеки ден. Целта на Сатана е да накара вярващите да повярват в лъжи, смесени с много малко истина. Истинското послание на Евангелието е, че Исус Христос спасява. И именно това знание води до промяна и покаяние. 2 Тимотей, 4 глава, от 1 до 4 стих казва: заръчвам ти пред Бога и пред Христос Исус, който ще съди живите и мъртвите, и предвид на явяването му и царуването му. Проповядвай словото, настоявай на време и не на време, изобличавай, порицавай, увещавай с голямо търпение и непрестанно поучаване. Защото ще дойде време, когато няма да търпят здравото учение. Но понеже ги сърбят ушите, ще си натрупат учители по своите страсти и като отвърнат ушите си от истината, ще се обърнат към басните. Павел пише до неговият добър приятел Тимотей, който е пастор на църквата в Ефес. Павел беше по-скоро наставник и бащинска фигура за Тимотей. Той напомня на Тимотей да продължи да проповядва Божието Слово. Въпреки неговото проповядване, ще има хора, които няма да искат да чуят Словото, но само нещата, които ги правят щастливи. И поради тази причина, те ще си намерят неправилни учения. Евангелието на Исус Христос никога не се променя. Евангелието ни учи, че сме грешници, които заслужаваме Божията присъда. Обаче, Бог намери начин да ни спаси от тази присъда. Той изпрати Исус, който беше съвършен. Там, където ние сме имали и имаме грях в живота си, Исус нямаше грях. Но въпреки, че беше непорочен и без грях, Исус беше разпънат на кръста. Присъдата, която ние заслужаваме за нашия грях, Исус я взе на кръста. Той умря и 3 дни по-късно възкръсна и показа, че има власт над греха, смъртта и Сатана. Сега тези, които по благодат
чрез вяра се доверяват на Исус, ще получат награда вечен живот с Бог. Лука, 21 глава, стихове от 25 до 28 казва: И ще станат знамения в слънцето, в луната и в звездите, а по земята – бедствие на народите, които ще бъдат в недоумение поради бученето на морето и вълните. Човеците ще примират от страх и от очакване на онова, което ще постигне света, защото небесните сили ще се разклатят. И тогава ще видят човешкия син, идещ в облак със сила и голяма слава. А когато започне да става това, изправете се и повдигнете главите си, защото изкуплението ви наближава. Не виждаме ли странни неща да се случват? Необикновени метеорологични явления, климатична промяна, допринасяща за бучащите морета и странните приливи и отливи, за които говори Библията. Чуваме за войни и за военни слухове. Дяволът със сигурност е агресивен в тези последни дни. Но нека ви кажа нещо. Колкото повече става агресивен дявола, толкова повече светът става грешен. Много се обръщат към Христос, защото имат нужда от надежда. Много се обръщат към Христос, защото няма никой друг, който може да вземе бремето им. В тези последни дни много се обръщат към Бог, защото имат нужда от Божията любов, от Божията защита и от истински мир. И има такива, които вече са в Христос и се влюбват все повече и все повече в Него. Сега бих искал да насоча вниманието ви към Колосяни, 3 глава, 5 и 6 стих. Затова умъртвете природните си части, които действат на земята. Блудство, нечистота, страст, пагубни похоти и сребролюбие, което е идолопоклонство, поради които идва Божият гняв върху рода на непокорните. Разбрахте ли това? Стих 6 казва: Поради които идва Божият гняв върху рода на непокорните. Казано ясно, спрете да съгрешавате. Не се поддавайте на обичайният грях. Отклонете се от греха, не бъдете алчни, защото алчността е форма на идолопоклонство, тъй като замества вашата преданост към Бога. Основното тук е, че когато живеете в тези пороци, вие разпалвате гнева на Бога. Това са действия на непокорство и ето един съвет. Непокорството идва с висока цена. Йона не се почини на Бог и беше погълнат от голяма риба. Жената на Лот не се почини на Бог и тя беше превърната в стълб от сол. Децата на Израел не се покориха на Бог и накрая се скитаха в пустинята в продължение на 40 години. Когато решиш да действаш в непокорство, ти разпалваш гнева на Бог. Така че помислете два пъти преди да действате. Помислете два пъти преди да отхвърлите наставлението на Господ. Още веднъж, Библията в Колосяни, 3 глава, 5 и 6 стих казва: Затова умъртвете природните си части, които действат на земята. Блудство, нечистота, страст, пагубни похоти и сребролюбие, което е идолопоклонство, поради които идва Божият гняв върху рода на непокорните. Дали някой от тези неща е в живота ви? Ако е така, покайте се.